Слава да бъде на Тебе, Царю мой. Покланяме се пред Тебе, Ти благодариме. Смиряваме се пред Твоята мощна ръка. Халилуя! Бог на горделивите се противи, а на смирените дава благодат. Ще дойда скоро, чадо, готов ли си? Покай се, смири се, ще ме видиш ти. Бог на горделивите се противи, а на смирените дава благодат. Ще дойда скоро, чадо, от кои ще си? Покай се, смири се, ще ме видиш ти. Покай се, смири се, ще ме видиш ти. Покайваме се пред Тебе, Боже, и Те молиме да ни помогнеш. На горделивите Ти се противиш, дай ни благодат, защото ние се смиряваме по Твоята мощна ръка. И Ти благодариме, Боже, за Битуренката. Благодариме Ти за нейната майка и за цялото й семейство, Боже. На Тебе да бъде слава. Промени ни, благослови ни заради Исуса. Алилуя. Искам да се променя, помогни ми Ти, Исус. Ръка на милост към мене протегни. Ще Те хваля, Господи, Ти си моя Бог. Вечна слава и сила изпълват храма Ти. Вечна слава и сила изпълват храма Ти. Искам да се променя, помогни ми Ти. Ръка на милост към мене протегни. Ще Те хваля, Господи, Ти си моя Бог. Вечна слава и сила изпълват храма Ти. Вечна слава и сила изпълват храма Ти. Благословен да си, Боже мой. И понеже живееме последно време, Словото казва, любовта на повечето ще охладне. Но ние, които чакаме Исус Христос, ще бъдем стоплени с Неговата любов. Той ни обича. Исус е животът, пътят и истината. И на Него се покланяме и благодариме за всичко. Алилуя! Обичам всички, които се наричат с името на Исус Христос, които Му служат с дух и истина. Живеем последно време и виждаме с очите си, любовта е един към друг, охладнява е. Моля Те, Господи, помогни ми Ти да отвърна на злата с любов. Живеем последно време и виждаме с очите си, ядат, пият, женат се, Исус завръща се. Моля Те, Господи, помогни ми Ти да отвърна на злата с любов. Обичайте се един с друг и си прощавайте, по това ще Ви познаят, че сте моите деца. Обичайте се един с друг и си прощавайте, по това ще Ви познаят, че сте моите деца. Благословен да си Бог мой, Цар мой, Господар мой.
живеем последно време и виждаме с очите си. Любовта е един към друг, огладняла е, моля те, Господи, помогни ни ти да отвърнеме на злото с любов. Живеем последно време и виждаме с очите си. Ядат, пият, женят се, Исус завръща се. Моля те, Господи, помогни ми ти да отвърна на злото с любов, с твоята любов, Божия на славата. Помогни ми, моля те, да обичам в името на Исус. Обичайте се един с друг и си прощавайте, по това ще ви познаят, че сте моите деца. Обичайте се един с друг и си прощавайте, по това ще ви познаят, че сте моите деца. Благословен да си, Боже, на славата. На Тебе се покланяме и Ти благодариме. Трудно е, мъчно е, но ако спечелиш, ще има добър край. Края се нарича вечността. Ей, бори се ти, надмогни страховете си. Назад не гледай веч към кръста, ти погледни. Словото на Бог ни казва да не се обръщаме назад, а да гледаме напред, защото всичко старо вече е преминало. Бог е простил и ни е вземал от бунището и ни е направил за Него свети. Слава да бъде на името Му. И когато твоите сили свършат вече, тогава Бог те взима в прободени ръце. Той е силния, мощен Бог иска само едно те, довери се ти. Той е с теб, не пожали своя син, как ще те остави? В битката Той е с теб, вярвай го, вярвай го, вярвай го. Вярвай го, вярвай го, Той е с теб в битката. Ей, бори се ти, надмогни страховете си. Назад не гледай веч към кръста, ти погледни. Кръста е спасение, мили хора. И съм молил Бог, Боже, викам какво да правя. Има хора, които са съблазнени. И тогава Господ ми казва, отваряй още една църква. Махалата да нема никакво оправдание, да знаете. Ако аз съм виновния, има и голяма църква. Идете и търсете Исус Христос. Да не си прокудите времето, да не си сгубите времето, в което Господ днес отново кани всички да дойдат в нозете. И знайте, че няма да бъдат спасени вярващите. Не. И дявола вярва и трепери. Верните ще бъдат спасени. Нищо нечисто няма да влезе в свято небе. Ако иска тук да се дера и да се представям пред вас, има един, който познава моето сърце. Има един, който знае думата ми преди да кажа, знае цяла. Има един, който познава космите на главата ми.
Има един, който познава и звездите и ги вика звезда, звезда по име. На него се покланям тази вечер. И знаете, хора, хладките християни, които се наричат със святото име на Исус Христос, ще бъдат повърнани. А това означава, че те няма да бъдат спасени. И Словото отново тази вечер ни предупреждава. И блажени са тези хора. За някой може би тази вечер да си казвате, много е скучно. Но тия хора са блажени, защото правят в името на Исус Христос. И ще й дойде благословение на тези хора, да знаете. Защото Словото на Господ казва това нещо. Когато вие ме издигнете пред човеците, когато направите нещо добро, Бог на никой няма да остане длъжник. Това трябва да го знаете. Затова приканвам отново. Ние си пееме, хвалиме Господа, покланяме Му се, благодариме за чудните неща, които е сторил в живота на всеки един. Но знайте, че приятелството със света е вражда против Бога. Затова казвам, че те са благословени тази вечер. Може да си направят джумбуш, но Словото казва, че такива джумбуши жертвата на бесовете. Предупреждавам ви. И нека животът ми да свидетелствува, защото Господ ме е изтръгнал от този свят да бъда отделен за Него. Така че християни, които се наричате с Неговото свято име, знайте, че когато правите такива неща, сватби, когато правите това, което го прави света, Бог го няма там. Словото на Бог го казва, че Бог не обитава там, защото щеславието на живота, бляскавостта, шикозните работи, които са много хубави в този свят, Словото казва, че не са от Бога. А тези скромните неща, които ги правим в името на Исус Христос, тук благоволи Господ. И Му благодаря за тази милост. Хора, друго не знам какво да ви кажа, освен да се покаяме всичките. Ще намеря тази песен "Покаина мам", след малко ще я изпълня. И Господ отново чака и изнамира. Да знаете, че нищо случайно няма Господ да вложи в сърцето на Флора. Тази вечер ние да сме тук и да пеем и да говориме. Няма случайно. И много се отеснявам, че на много хора говорих в тази махала, но вече те не са между живите. Словото казва един път определено човеците да умрат и настава съд. А ти си жив, ти си здрав. Оцени милостта. Отвори това сърце. Кажи на Господ: ела, Господи, изцели моето отстъпление от Тебе толкова години, че бях хладък християнин. Прости ми, че се съблазнявах в това. Нека да погледна Тебе на кръста, расна и тогава ще живея. Нека това да бъде благословението на всички в тази махала. Нека Бог да ви благослови. Боже, моля Те, отвори сърцата. Моля Ти се, Отче на славата. Отвори сърцата, за да живееш в техните сърца, Боже. Да бъдеш Господар и Цар. Да върнеш всички отстъпени, Господи. Знам, че Ти се бавиш, защото не желаеш да погинат някои, но всички да дойдат на спасително покаяние. Боже, благодаря Ти, че отново ми даваш този шанс и тази възможност да издигна Синът Ти, Спасителят, и Ти отвори сърца и ги благослови. В името на Исус, Отче, моля и прося. Амин. Но Бог ме изцели и то съвършено от... Благодаря Ти, Господи, Слава Царе. Бог на светлината вижда всяка твар. Светлината вижда всяка твар, вижда ви в сърцата праведния цар. Вижда ви в сърцата праведния цар. Сърце ранено, ти на Бог кажи, болката ще вземе и ще те спаси. Сърце ранено, ти на Бог кажи, болката ще вземе и ще
ще те спаси. Болест ли те мъчи, ти не стой сломен. Зара теб на кръста Господ бе ранен. Зара теб на кръста Господ бе ранен. Сърце ранено, ти на Бог кажи, болката ще вземе и ще те спаси. Сърце ранено, ти на Бог кажи,